Да, тук се работи, по всяко време се работи. И ако търсите ефтин проект, това не е проект за нас. Тук всичко се прави скъпо и качествено. Ето за пример дограмата над мене. Външният слой, който виждате, е допълнителна хидроизолация с шумо- и пароизолация вътре. Тези допълнителни черни лентички. Иначе да, алуминиева дограма. Обаче изключително качествено. С тези малки дреболии, които иначе човек не си дава сметка за тях и накрая като видиш завършения проект, въобще не знаеш правени ли са или не. Виждате в различните етажи и различните слоеве изолация. 16 см изолация и на места дори 20 см изолация. Колко изисква закона? 10. Това струва пари.